Господ Исус Христос призовава да бъдем лидери. Апостол Павел ни даде една заръка, която трябва да спазваме, ако искаме да бъдем христоцентрични. Защото сега ще ви дам основи на лидерство. Няколко стъпки. Първата от която е молитва. Защото без молитва няма комуникиране. В молитва казваш всичко. В молитва слушаш всичко. Само тогава може да имаш ясна комуникация с Святия Дух, който ти е изпратил Исус Христос, за да ти помогне, за да те утешава, за да ти говори. Втората стъпка е проактивност. Да имаш предложения, идеи. Хубаво е да предлагаш идеи. Третата стъпка е въвличане на хора в проекта, който правиш. Да предадеш това, което правиш. Един лидер работи, подчертавам, с хората и на хората. Не е обратно. Един духовен лидер действа с хората. Не го оприличавайте като светския лидер, шеф, който всички работят за него. И той не работи с тях. Четвърта точка. Стойност там, където си. В някоя среща от слушателите ли си само? Или да даваш идеи, да бъдеш проактивен, даваш стойност. Бог употребява подготвените. Пета точка. Морал. Да имаш ценности. Християнски ценности. Шеста точка. Развивай се. Това, което правиш, продължавай. Не спирай. Седма точка. Имай правилното отношение. Понякога ще има неща, които не разбираш. И правилното отношение трябва да го имаш. Да може да имаш развиването си нагоре. Осма точка. Ясна визия за себе си. Кое е важно, което искаш да развиваш? Проповядвай слово с време и без време. Настоявай, изобличавай. Говори директно на хората. Бъди искрен с хората. Бъди истински с хората. Порицавай, вещавай с пълно търпение. Евангелизирай. Изпълни и докажи служението си. Нека да прочетем всичко това, което съм казал. Второ послание към Тимотей, 4 глава. Заръчавам ти пред Бога и пред Христос, Исус, който ще съди живите и мъртвите и предвид на явяването му и царуването му. Проповядвай Словото, настоявай на време и не на време, изобличавай, порицавай, увещавай с голямо търпение и непрестанно поучаване, защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение, но понеже ги сърбят ушите, ще си натрупат учители по своите страсти и като отвърнат ушите си от истината, ще се обърнат към басните. Но ти бъди разбран, във всичко понасяй страдания, извърши делото на боговестител, изпълнявай службата си. Бог ни е изпратил на тази земя, за да бъдем лидери, да водим. Лидера не е просто популярен. Лидера упражнява влияние. Води хората от точка А до точка Б. А кой е първият, който трябва да те води? Ти. Бог дава дарби на хората и понякога комбинира дарбите. Лидерите не са шефовете. Лидерите са тези, които вършат работата. И всички го следват в работата. След това ги оставя и се ангажира за друга по-голяма работа. Да си лидер е това да направиш, да не си нужен. Твоята мисия е да изкараш величието в тях, да покажеш Бог в тях. Думата организация идва от орган. Думата орган, която означава част от една функция на тялото. Тази идея е на апостол Павел. Ние, църквата, сме едно тяло. Оттам идва думата организация. Всеки един от организационното общество, от християнството, ще бъде лидер.